Много хора приемат есента като край на лятото и това им създава неприятното усещане за нещо загубено. Но всъщност есента е сезона, в който можем да се обърнем повече към себе си. Начина, по който изживяваме лятото, е пълна противоположност на това какво е състоянието ни през зимата. И есента е този плавен преход, през който ние потъваме в себе си, търсим много повече опора в самите себе си, опитваме се да разберем какво ни се е случило през лятото и точно това ни проличава и в начина на обличане. Лятото е фриволно, лятото е леко, лятото е въздушно, лятото е предизвикателно. То е много по-провокативно, отколкото си позволяваме да покажем себе си в другите сезони. Докато есента е връщането към онази първоначална топлина, която ни е давал дома, майчината грижа. Препоръчително е да се носят дрехи, които дават обгръщане, дават усещането за прегръдка, сигурността, безопасността и усещането, че можем да се справим с всичко, защото имаме собствената си подкрепа, собствения си начин да продължим напред и след ревизията, която направим на това, което ни се е случило до момента в живота, а това е една от основните задачи на зимата, да се събудим и да преоткрием себе си, да разцъфнем наново през пролетта.